имали смисъл. Молим и те да ни простиш, каквото се грешихме и пред днешния, и пред вчерашния ден, защото сме човеки. Всеки ден в много неща се грешаваме, в мисли, в думи, в разговори. Пази ни, Господи, да не се отклоняваме от Теб, за да не вършим беззакония, за да не ходим в тъмнина, но да ходим в светлината. Дай ни сили да прощаваме от сърце на всички човеки, каквото и да се грешават против нас. Амин. Защото и Ти прощаваше на тия, които те разпъваха. Отче, прости им, не знаят какво правят. Амин. И Дяко Стефан прощаваше, когато го убиваха, не им зачитай този грех. Помогни ни и нас да прощава на нас, да прощаваме всичко, каквото се грешават против нас, човеците, не им зачитай за грех. И ни помогни, Господи, да се държим по-близко до Тебе, Амин. До Твоето Слово. Нека Твоето Слово да пребъдва в нас, както е писано. И тогава, когато Твоето Слово пребъдва в нас, което и да поискаме от Теб, вярваме, че Ти ще ни дадеш и ще ни зарадваш. Алилуя! Ние се събираме тук, Господи, за да се молим за наши родини, близки, приятели, болни, страдащи, измъчени душички. И затова те молим, Господи, да ги помилваш, да ги благословиш, да ги цариш, да ги зарадваш. Ето, и сега е дошъл при нас един брат, моли сме за него. Ти си го и царил, той ти благодари. И пак ще се молим и сега те молим за Андрей, опериране от рак на дебелото черво, за пълно и царени. Молим и ти за Вили, 17 годишен младеж, също беше болен от рак и царен. Сега те молим и за защита, да го опазиш. Благослови и брат му Майкъл, 22 годишен. Подари му спасително покояние, като вижда и царенето на брат си, да се опомни, да свести. Молим и те за Антуанета и Атанас от Варна. Смили се за това младо семейство, няколко години нямаш дрожба. Благослови ги за срожба, писано е Божието Слово. Ти отваряш отровите на жените, на които ти отвориш. Ти ги благославяш с деца и знаеме от Библията и за майката на Самуил и за майката на Дева Мария и за майката на Йоан Кръстител. Господи, ти ги благослови с розби, така благослови Антонина. Молим и ти за Габриела, 19 годишна млада жена, има проблеми, подари и покаяние. Отклонила се от пътя на вярата, разочарована от родители. Моля те, Господи, да я привлечеш към себе си и да я благословиш. Молим и ти за Бойка, тъщата брат Коста на Севда майка й. Не има демонични нападения. Признава, че е ходила да й леят куршум и други, да й леят олово. Сега се разкаива. Молим и ти да я развалиш, освободиш това предсказвателен демон, който измъчва. Господи, благослови сестра Иванка и брат Ради в Гърция. И цари сестра Иванка и цари очите й и стомаха, има болки в очите и стомаха и подари сън нощно време. И благослови брат му на Ради Таню. Благослови го със съпругата си, вери и другарка в живота. Амин. Господи, молим и ти за сестра Русианка, която се раздели с мъжа си наскоро с брат Стоил и живяла е страшна мъка по него, както като си е преминал и сега се намира в едно такова стресово състояние. Молим и ти да я помилваш, освен това опериране от има операция на черния дроб. Смили си за тази сестра. От деца ги помня, те бяха за сестра и
сирачите, Господи, а след това ето и тия трагедии в живота им. Молим Ти и за брат, и за сестра и Русанка, която загуби мъжа си Борис много отдавна и остана вдовица. Благослови тия две сестрички, помилвай ги. Смили се за брат Станко, Господи, и цари пръстите на краката му, има болки в пръстите на краката, мощни сили си, да го и цариш. Мило за брат Недялко в Италия, благодариме Ти за това, че Ти откри това заболяване, дефицит на протеина С в детенцето му, въпреки съпротивата на лекарите, накрая те съгласиха да направят изследването и се оказа, че това е истината и това детенце сега е добре, то е на 10 години, но те молим за пълно и царение и за водителство за лекарството, което това детенце пие. Смили се за нас грешните, помилвани, бъди с нас, благослови ни сега. С мир и с радост и с благодат. И ни дай благодат за хваление, за проповядване, за слушане и най-вече сила и благодат ти дай за изпълнение на Твоите заповеди. Кланяме Ти се и те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Така за Таню, за съпруга. Виждаме една жена облечена в национална носия. Българска? Българска, да. Мисля, че този българ е панчо. Той, нали се казва, че трябва да си вземем жена от племето или той не е българ? За това момче, което беше изцелило от цигари, от алкохол, то само купи беше? От Кюстен Бил. Значи виждам един излитък бомбардировач самолет в неделя. А след това виждам една сувалка, която е вече в космическото пространство. Значи молитвата от лица. Славно, че се молим, че те словото така трябва. Нали като бъде злоден човек, да си хвали до Библията, да чисте 1, 2, 3, 5 глави, да му се възплаща Божието слово и това Господ го държи. Иначе желанията се връщат. И като се върне желанието, айде за една чашка, още една и казвам. Аз съм Гавриила. Виждам отворена книга, чувам Нов Завет. Отворена книга и чувам Нов Завет. Не иска да чета. Говориме, раздаваме другия път. Друг път ще вземем, друг път ще дойдем и другия път. Но да се молиме за това, обича е тръгнало е. И забравих да спомене били брат Иван, той е два друг. Негова обозначетка, баща е причина, майка е причина, тя за причина, баба причина и тя се е умала. Наркотици, дискотеки, заложила е къщата. Давайте там. Сестра Русанка. Русанка. Ти се молиш за Русанка. Първата сестра, първата на брат Стоил, където е моето обяснение. И тогава не го чувам, просто така ми се внушава, че единствен, ние сме безплодни от очите, единствен, който може да защита, е Светия Дух и трябва да се моли на Светия Дух в името на Господ Исус Христос да е кратко решение. Но чувам една дума, отклонение. Не знам, това чувам. Така е. Имаше отклонение, отклонили ли се и Господ се отклонява от нас. Трябва да сме верни. Това, което Господ иска от нас, да сме верни на Словото и да не се съобразяваме с никакви авторитети. Велики евангелизатори, велики проповедници, велики тълкователи, велики папи, патриарти,
Отклонява ли се, кой те да съжалява братко, това не го приема. Тук пише друго. Тук пише в Евангелието друго. Господ казва нещо друго. Така казвайте песен. 5-9-5. 5-9-5. Сива да и дръжме ли, дръжме ли. Със свети Павел Кивейски, който е там, те тримата са интересни личности, но той, когато е на над 100 години, се среща с 90 годишния Антони в една пещера, където живее. Антони отива по Божие водителство, отива да го посети, защото знае, че той е велика личност, отдавна така се е посветил на благоугоден живот, самостоятелно, извън всички изкушения и
съблазни и Павел Тивейски пък се радва, че ще бъде най-после посетен от човек в продължение на 90 години, само животни около него са били. И как е разбрал това? Ами, разбрал е, че понеже всеки ден му се е носило по половин хляб, той път имал цял хляб. И казал, някой ще ми дойде на гости, затова имаме такава богата трапеза. Следващия ден, след тия два дни, за които говорим, следващия ден, 18-ти Атанасий, и той е велики, значи и тримата са велики личности, обявени от древната църква. Атанасий Велики е един от най-упоритите борци срещу арианството. Знаете, Ари е смятал Исус Христос за човек. Да, от типа на пророк, над когото е слязал Светия Дух, малко по-специален човек, но съвсем така, както и да е. Сега, ако имате желание, днешния ден, понеже е Светия Патриарх Евтимий, момент, обаче, освен Свети Патриарх Евтимий, нашия, той е заедно и с Евтимий Велики, още една велика личност. Предния ден, вчера, беше Макарий Египетски, също една велика личност, който има от тия известни молитвеници, аз тук имам един такъв, в него една голяма част от кратките и много силни молитви са точно от този Божий угодник, Макарий Египетски. Днешния ден, както споменахме, двама евтимиевци и нашия ние го смятаме, че е велик, защото е една много специална личност за България. Ученик на Теодосий Търновски, един от стълбовете на християнство в това време и, разбира се, освен патриарх и така Божий угодник, един човек, чрез когото Божията воля се е проявила като за назидание на завоевателите и как, не знам как да ги наречем, тогавашни, които са искали да го екзекутират и не са могли. Мисля, че и други народи го почитат, не само българки. Да. И на следващия ден пък една друга личност, говорим за утре, това е, аз се извинявам, че така ги споменавам, за който кажете ще прочита малко от житието. Утрешния ден пък е Максим Изповедник, той не е упоменат като велики, обаче също е една чудна личност, един Божий угодник, роден е 580 година, в един период, в който може се смята, че християнството е утвърдено на много места по света, но въпреки това е имало големи трудности и ереси, разбира се, голяма борба и с ересите, но за него е характерно, че е написал 400 глави за любовта. Глави, имайте предвид, това са отделни такива мисли. Една много интересна личност, един човек, който е и философ, освен на първо място християнин и Божий угодник, но човек, който по философски начин защитава християнството. И човек, който обяснява смисъла на смъртта. Защо смъртта я има след греховете, които се случват на първо място от прародителите Адам и Ева и насам. И как смъртта всъщност е необходима, за да не се разпространява греха. Много интересно, някой ден, не е много дълго неговия трактат за смъртта, не е много дълъг, някой ден може да го прочетем, когато се реши. Та така, за кого да прочетем? За Евтимий Велики или за Антоний или за Павел или за всички няма как. Кой беше този Павел? Павел Тивейски е иначе казано първия монах. Та и са. Тивейски. Тивейски.
Той е от всичко, което е известно, разбира се, е, така се смята, че е първия отчелник и монах. Ами да продължим и с 598 следващата. Минават ли се пъдина, а ти се уръща мина, сърцето ти е самота и търси малко огън топлина. Не дей търгува, не плачи, сълзите ти с любов брои. Нежно сам те води за ръка, приятеля ти с новия баща. На кръвта тебе той страда, стъпи търпеше на света. За тебе нов любов умря, за разви горе земна светлина. Ще вземе своя рай.
Към Ерихон. И
така покрай тези хора са се събрали там множество монаси. И Евтимий заживява с тези хора. Даже става и игумен на манастира там. Един ден братята били много оплашени от появата на голяма група въоръжени бедуини. И вместо разбойнически главатар, пред тях се явил един разплакан баща. Това бил един шейх, Аспевет се казва, и дошъл да помоли Евтими да изликува сина му, който се наричал Теребон. Нещастният младеж страдал от неизлечима болест. Половината му тяло било като изсъхнало. Безпомощни останали усилията не само на изкусни лекари и персийски мъдреци, включително и разни хора, които са ги смятали за вълшебници. Терзан от тази продължителна болест, младия Теребон си мислял, лежейки на този одър, ще настъпи ли някога облегчение на моите страдания. Лековете на всички гръцки и персийски мъдреци не послужиха за нищо. Струват ли нещо и баснословията на нашите влъхви, къде е силата на тези магиосници и къде е силата на божествата, които уважавам. Никой нищо не ще ми помогне, ако не ми изпрати своята помощ истинския Бог. Значи той младеж, макар и езичник, е разсъждавал такива неща. И се обръща така: Боже велики и страшни, който си сътворил небето и земята, смили се над душата ми и ме избави от тази болест. Тези думи, ако се сещате, приличат много на думите на един наш познайник от Стария Завет. И изтощен от своята телесна и душевна мъка, бедният Теребон потънал в един трескав сън и имал странно видение. Към него пристъпил човек с прошерена брада и монашеско облекло, който го разпитал за неговата болест. И го запитва така в съня му: ще се обърнеш ли към Бога, ако той те изликува? Ще се обърна, отвърнал от надеждения мола. След това: аз съм Евтимий, живея в юдейската пустиня между Ерусалим и Ерихон. Дойди при мен и Бог ще те изцели чрез мен. Като разбрали причината за идването на бедуините, монасите повикали своя игумен, преподобния Евтимий, който изслушал разказа на шейха. Старец се доближил до Теребон, помолил се за него, осенил го с Светия кръст и младежа оздравял и започнал да слави Бога. Изумените араби се хвърлили в нозете на Божия угодник и го помолили да ги кръсти, като изповядали вярата в истинския Бог Христос. Свети Евтимий просветил душите им с истините на вярата и ги убедил в искреността на тяхното, след като се убедил в искреността на тяхното обръщане, покръстил цялото им племе. Аспевет получил името Петър и станал даже епископ на това племе. Неговият брат се е постригал в монашество и подарил цялото си богатство, което преподобният Евтимий употребил за манастирските строежи и за помощи на бедните. Изликуването на Теребон и покръстването на бедуините толкова прославило неговата обител, че светия Евтимий не могъл да живее повече там. Забелязате ли за какво става дума? Не е като някои съвремени проповедници, които се къпят в слава и много им харесва това, а той е избягал от слава, за да може да служи на Бога истински, да не се изкушава от слава. Оставил един от своите ученици, Домитиан, оттеглял се в пустинята, Рува е написана тук, при Мъртво море, и устроил малко помещение за храм върху развалините на Гирканова крепост. Любимият ученик на Евтимий, Сава Освещени,
Той по-късно прави манастири, един от тях, който е Крепос и така нататък, жители на околните места са видяли, че този Евтимий се е уединил в една пещера в пустинята Зив. И това е пещерата, в която Давид се е крил от Саул. Да, същата пещера. Той остава там и живее там дълго време. Жителите на Аристобул, които са близичко, там на колко километра от Хеврон, са отишли и са построили църквичка и манастир, за да не живеел той в пещерата. И така, там нататък още няколко неща се разказват за него, но Евтимий е съдействал за за това да бъдат разпространени, да се знаят и да се упражняват в църквата решенията на Ефеския събор 431 година, които са против Несторий. Несторий е един от тия, които пренебрегват света Богородица, и той също е еретик. Разбира се, пренебрегват и божеството на сина по този начин. И Евтихий, който е също още един еретик. Той е събор, пък е така наречения Халкидонски събор от 451 година. Какъв е бил неговия завет към монасите? Преди всичко имайте любов помежду си. Защото каквото е солта за храната, това е любовта за добродетелите. И добродетелите се узнават чрез любов и смирение. И така, за този Божий угодник, патриарх Евтимий. Роден е около 1327 година в Търново. Произлиза от Самбълковия род. За него пише Григорий Цамблак, който му се явява и родина. Роден в такова християнско семейство, той става ученик на Теодосий Търновски и се присъединява към неговата група в Килифарския манастир, който и до сега няма как да е същия, защото са минали над 7, да, около 700 години от това време, но все пак в това селище, манастира, основния манастир, продължава да се нарича така. Той така напредвал в духовно аскетичния подвиг. Свети Теодосий го определя за економ на манастира и помощник него. Той се усъботява в гората в безмълвие. Ако някой знае, но пък и за другите, които не знаят, това са нашите българи, които са разпространители на това Божие служение чрез безмълвие, наречено исихия. Или исихасти, да. И сега това, което се случва с Евтимий тогава, изплашен се турнал да види какво се случва с неговия старец, защото винаги давал знак с чукане с клепало, обаче една вечер на неговия клепален звън Теодосий не отговорил. И тогава Евтимий бил много оплашен да би нещо да се е случило с Теодосий. Тогава обаче той го вижда как стои в огнен стълб, когато се моли. Това видение било от голямо значение за личността на духовната опитност на Евтимий. През 363 година Теодосий заминава за Цариград, взима със себе си четирима ученици, от които е Евтимий.
и изтощен от дълга продължителна болест и от пътя Теодосий умира след пристигането в един патриаршски манастир Свети Мамант. Тогава Евтимий се среща и с хора, които са близки с този Григорий и Синаит, единия от свързаните с Исиказма Божии угодници, и който е бил в един манастир в Атон. Какво се случва? Там това място са го наричали Парория. Това е между България и Византия, едно особено място. Някъде около Родопите е било това. Какво се случва? Наклеветяват го, че крие в килията си някакво голямо съкровище на български царе. И византийски император Йоан V Палеолог тръгва да разследва Евтимий, но макар и невинен, той бива заточен най-напред на един остров Лимнос, след което явно се разбира истината в някакъв смисъл и става ясно, че нищо не могат да намерят. Явно са били много сребролюбиви тия от двора на императора и самия император. Го освобождават и така той се завръща в известно време, престоява в Несебър, след което построява църква Света Троица на брега на река Янтри. И така Евтимий святителства в това трудно време. Той знае за видението на свети Теодосий Търновски за бъдещето на България в него време и живеел винаги с мисълта, живеем ли, умираме ли, Господни да сме. Григорий Цамблак разказва за това, разказва и за предсказанието на свети Теодосий Търновски, разбира се, то е Божие, то е видение, което е дадено от Господ, и това как ще се попадне под робство и как Евтимий ще се здобие с апостолски окови и клонени. Тези мрачни изгледи за бъдещето въобще не са повлияли на неговата дейност, богоугодна и така спасителна. Аз прескачам много от текстовете, защото не е много кратичко това, но без да бъде дипломат по призвание и служение, патриарх Евтимий е вършил една от най-добрите дипломатически дейности за България. Всички чужденци, които идвали в българската столица с търговски или политически задачи, се стремели да влязат в връзка с него, тъй като знаели, че той е специална и очарователна личност. И когато това им се удавало, те се смятали за много щастливи и покрай това изнасяли от България не само това, с което търгуват, а и най-добри впечатления. Той така се прочул в източния свят, че мнозина се обръщали към него и писменно или по друг начин, както са могли, за да получат негов съвет или отговори. Разбира се, киевско-московският митрополит Киприан, който знаете, че е българин, влашкият митрополит Антим, тисменският игумен Никодим и множество други хора непрекъснато са общували с него и са търсили съвети. Развил книжовна дейност. Между другото, важен съм да ви кажа и това, че свети патриарх Евтимий е автора на съвременната българска азбука.
Има голяма разлика, автор в смисъл коректор да го кажа, има голяма разлика между предишната азбука, която се ползвали до него, от времето на свети Климент Охридски, и той прави тия промени, които са нищожно променени до момента. Така че ние се ползваме от неговия труд по отношение на писмеността. Известен е с преводите на Василевата, Златоустовата литургия и множество богослужебни текстове и книги, литургиите на св. Апостол Яков, която много рядко се служи, тя се служи на 1 януари, както и на житията на апостол Петър, богослужение в чест на свети Теофан, житията на свети Ариловски, Иларион Магленски, Петка Епифатска Търновска, Филотея Търновска и, разбира се, на мъченица Неделя, на свети Константин и Елена и така нататък. Още множество. Неговата последна проява на добър пастир е, който не бяга, когато види врага и не оставя своето стадо на вълчия произвол, а полага душата си за своите духовни овци. Царя напуснал столицата, патриарха не. И пълно право Вазов го определя като Евтимий на Търно в дните ужасни, последен бранител и последен цар, макар че той не е бил цар. Така, след като пада Търново, патриарх Евтимий има гражданската доблест и пастирската смелост да се яви пред завоевателя и да моли за пощада на мирното население. Неговата осанка и светла личност внушили уважение дори по тия завоеватели. Патриарха получил обещание, че ще бъде изпълнена молбата му. И сега не знам дали знаете, но какво се случва? Разбира се, тогавашните завоеватели отоманци със всички средства се опитвали да нанесат максимални щети и без да се подчинява на такива общоприети нравствени закони и обещания, нито трогателни молби, дори на собственици хора, които са били около него, наскоро след това той събира там на един площад в Търново 110 столични първенци. С измама ги събира. И тогава патриарха, като истински бранител, го изобличава заради лукавостта му и даже има едни знаменити думи, как можа ти да потърсиш първенците, а да оставиш мене най-първия измежду тях. Защото тези около 110 души биват изклани на това място и той тогава патриарх Евтимий говори тия знаменателни думи. Поради тази му смелост за воевателя е решил да го осъди. Тук много пъти пишат за воевател, не знам защо не казват турчина или там който е бил. Те тогава не са се наричали турци, но османци или седно. Да осъжда на смърт да бъде посечен на лобната скала в Търново. Обаче, какво се случва тогава? В момента на убийственото замахване ръцете на палача се парализират, цепеняват и меча пада на земята. В 1394 година патриарх Евтимий бива изпратен на заточение на юг
вероятно в Бачковския манастир първоначално, а после може би и на друго място е преместван. Разделата с на пастира с неговото паство е описана трогателно от автора на житието му, киевския митрополит Григорий Цамблак. Той излизаше заедно с народа като втори Еремия, при което самите камъни на града плачеха със сълзи. Всеки е желаял силно да се доближи до великия заточеник и едни са целували ръцете, други нозете, трети полите, късали трева там, където е минавал той, където е стъпвал. За благословение и за спомен. И така очаквали всички неговия благослов и казвали, на кого не оставяш добри пастирю. А той казал на святия троичен Бог ви остава и сега и завинаги. Това е, което е изрекал последно тогава. Умрял е в 1401 или 2 година в България. Някъде близо до България. Това е. Благодарим на Господа за такива личности, които са живели България. Как? Как ще изцелеш като учител? Как ще ви каже, изцелен сте? Не, не. При положение, че... Не съм го казал. Вие очаквате резултата, а не той или аз или някакъв. Не, не помня. Има нещо объркано. Нещо не е. Сочиш го, той ти е казал, после аз съм ти казал, че си изцелен. Аз може да съм имал нещо, видение. Тигър, някакъв, да, тигър нещо ми. Някакво видение съм имал. А, видение имал, че има, че... Тигър. Има някакъв тигър. Еми тигъра е... Какво е тигър? Демон. Нека другите да кажат. Демон. Демон. Тигъра е демон. Значи нещо си свързан с някакъв болестен дух. Това заболяване постоянно ли те болят? Да, постоянно. Винаги? Да. Спиш ли спокойно? Е, а за спане спа? За спане спиш, през нощта не има проблем. Няма проблем. А кога почват болки? Когато почват да работи. Когато работи. Ами не знам, нищо не мога да ти кажа какво е било. Панчо е видял тигър. Ще се молим за тебе, Господ да ти помогне, да ти изцели, но направил ли си? Има за това изцеление, което... Повярвал ли си, направил ли си отричане по мирния договор? Знаеш ли нещо за мирния договор? Да, отричан се от сатаната, отричан се от всичките лоши неща. Негото обкръжение лъжи полк антихриста. Нещо... Некви грехове изповядвал ли си? Нещо да си вършил? Семейен ли си? Семейен си. Деца имаш? Да, имам. Имаш и деца. Къде една, всеки човек е грешен и аз имам грехове, не. Откъде да знам. Не съм убивал, не съм такова. Може си скърнал нещо сега. Само малко ли си кърнал или повече? Къде да знам колко? Ама трябва да знаеш. Трябва да знаеш, защото... Ако си откраднал... Какъв смисъл, че съм откраднал? Ако си откраднал едно колело, е едно. А ако си откраднал лека кола, е малко по-друга. Разбира. Тази книжка виждал ли си? Това е мирния договор. Вземи го, прочети го и изповядайте по него. И се огледай тук в тази книга, къде ти има. И се отбележи така. Тук ме има, тук ме има, тук ме има. И ще дойдеш пак. И ще се молим и ние сега ще се помолим. Но ако тук, дето ти има, продължаваш да го правиш, значи няма да стане и царение. Аз мога да съм казал в Исусови терани, ти си и царени или Бог ти? А, не, а, да, да, не, да. В Исусови терани, Господ те и царял. А обаче той вижда тигър. А този тигър, този тигър е демон. А през това време не са ли се молили за тебе? Илия Миланов не се ли е молил? Или ми три пъти ми са молили. Три пъти са молили. Да. Той е Петров. Къв беше? Пламен. Пламен Петров. Не си ли ходил и той да се моли?
Не съм къде, само 40 човек ли да ходя в крайна сметка? А не ходиш на Бачо Киро? Ами хода сам, имам само Лион. А там не се ли моли той е вашия пастир? Не съм ходил. Не съм го питал. Ама как може да ходиш редово на Бачо Киро и, и болен, и артрит, и да не му да кажеш помажи ми, помилуй се за мен? Как може 3 години да се мъчиш? И да не отидеш и кажеш, абе, брат Вирчев, кой беше тогава? Преди него, преди той. Тело там. А? Тело. Тело. Аби, Динко, Желев. Не съм. И си. Колко пъти извал Илия Миланов? Добре, ще помолиме пак за теб, но има нещо тук не както трябва, не знам. Странно. Колко човека трябва да се научи? А нещо ли се лекува с лекарите? Не те ли лекуват нещо от този артрит? Ти не пи? Но това не се лекува, така ти го да си. Кое? Не се лекува артрит. Артрита не се лекува? Не мога да се лекува. Кой е казал, че не се лекува? Вижте, не си имате на него, че бе. Вижте, дори медицина. Аз съм свидетел само на хора, които Господ ги е изцелил. Седия. С артрит по равените стави. Целият гръбнак ошипен. Това ти говоря тук в Божия дом, пред Божието присъствие. Сения спеше, помниш ли я първо? Да. Сения, да. Тя нощно време спи така, на лактите и на колената, защото не може ни така да спи, ни така да спи, ни да спи по гръб. И за Ксения дойде при нас, помолихме се и да продължавам да разказвам, а трябва да говорим истина. От една молитва изчезна артрита и тя от радост отива при архимандрит Серафим Алексий, защото там се изповядала при него Руската църква и разказва цялата история. И Серафим Алексиев, знаете, аз му имам нашата вера, нашата надежда и нашата любов. Чудесни книги, чудесен поет. И той казва, той човек няма да го поздравяваш. Това и чарене не е от Бога. Няма да го пускаш къща си, няма да го поздравяваш. И тя ме среща на площада пред Александър Невски. Брат Петре, отец Серафим, каза да не те поздравявам. И аз казах, ами като не ме поздравяваш мен, викам, няма да ме боли. Ти какво мислиш, че като не ме поздравяваш, идеш покрай мен. Ама не, как да не те поздравяваме? Ама аз се мъчих като грешен дявол, не можех да спа на колене с пейм. И сега съм здрав и ми няма нищо и да не те поздравя. Ама викам, това е твой проблем. Покори се на заповедта на изповедника си. Ами ще те поздравявам, вика, ама на него няма да му казвам. Така ще става. Ксения се казва си жената, моята сестра е изцелена от артрит. Но за тебе не мога да кажа, че си изцелен, ти сам си чувстваш. Нали, щом те боли, щом те болят кости и ставите, ние ще се помолим за тебе. Но първо трябва е по тоя да си изповядаш. Основният проблем не е в това, кой ще се помоли за вас. Не е в това. А аз не изцелявам. Аз не съм изцелил. Нито сестра ми, нито сестра ми, освен това, може да го пробваш и ти. Понеже за това ти питам за пръстите, защото тя не може си да си изправи пръст. Ей, така и бе. Тя не може да си изправи пръст. Но един ден е вземала честени, и си ги е сложила в ръцете и е спала с тия кестени. И така е спала с кестените, сутринта се събужда и ръцете се... Сега тя отдава, нали, слава на Бога, че дала лечебни свойства на кестените, но не са кестените, а Господ е изцелил. Но нищо, нека да свидетелства за кестените. Така че артрита може да бъде изцелен, но трябва да ти кажа, Ксения се покая. Тя отиде при
Серафим Алексий и се изповяда. И пред мен, нали, разказва, че се е занимавала с астрология. Ходила е на гледачка, почитала е Ванга, нали, ходила е при... вервала и на дъно. Взема всичките тия книги и ги служи на балкона и ги запали и ги изгори. И тогава стана скандал, те живеят в младо столо. Комшите, пожар ли, какво става тук? И те, нали, поляла ги там с малко вода. Така че Ксения се покая и затова. И то мирен договор, отбележи си къде си, какво си правил и се моли, Господи, това ви прости и това, и това, и това. И пак заповядай, сега пак се помолим и за тебе, но не мога аз да изцерявам артрит, аз не изцерявам нищо, аз не изцерявам рак, но съм свидетел поне на 40 души, защото казах 30, ама Коста ме поправи и се сетих за те, които са изцерели в Чипа, в Франция, на други места са изцерели от рак. Но аз не съм ги изцерил, Господ Бог. Господ Бог ги изцерява. И затова, ако ти мислиш, че аз съм ти изцерил, там ти е грешката. Аз не изцерил. Аз не съм доктор. Дали аз се моля. А Господ изцерява. И на Него трябва да се отдава слава. Славата. На Него трябва да се отдава слава. Това е положението. Можеш да седнеш, ако искаш, ако си измръзнал, можеш да си отидеш както искаш. Но те съветвам да минеш по мирния договор и където те има, да го изповядаш, за да може Господ да подейства, иначе не има да стане. Първо сборно послание на свети апостол Йоан Богослов, 3 глава. Вижте каква любов ни е дал Отец, да се наречем, чета Божии сме. Затова светът не ни знае, защото Него не позна. Възлюбени, сега сме чеда Божи, но още не е станало явно какво ще бъдем. Знаем само, че кога стане явно, ще бъдем подобни Нему, защото ще го видим както си е. И всяко, който има тая надежда на Него, очиства себе си, както е Той чист. Всякой, който прави грех, прави и беззаконие. И грехът е беззаконие. И знаете, че Той се яви, за да вземе греховете ни, и грех в Него няма. Всяко, който пребъдва в Него, не се грешава. Всякой, който се грешава, не го е видял, нито го е познал. Че да, никой да ви не прелъстява. Който върши правда, праведен е, както той е праведен. Който прави грях от дявола е, защото от край време дяволът се грешава. Затова се яви Син Божий, за да разруши делата на дявола. Всякой, който е роден от Бога, грях не прави, защото себето му пребъдва в него. И не може да греши, защото е роден от Бога. Чедата Божи и чедата дяволови се познават тъй. Всякой, който не върши правда, не е от Бога. Също и който не обича брата си. Защото такова е благовестието, което чухте изпърво. Да любим един други. Не както Каин, който беше от лукавия и уби брата си. А защо го уби? Защо? За това, че неговите дела бяха лоши, а братовите му правят. Не дейте се чуди, брата мой, ако светът ви мрази. Ние знаем, че преминаваме от смърт в живот, защото обичаме братята. Който не обича брата си, пребъдва смърт. Всякой, който мрази брата си, е човекоубиец. И знаете, че никой човекоубиец няма вечен живот, който да пребъдва в него. Любовта познахме по това, че Той положи за нас душата си.
и ние сме длъжни да полагаме душите си за брата. А който има световните блага, пък като види брата си в немотия, затвори от него сърцето си, как препът в такъв Божията любов, че да мой, нека любим не с думи или с език, а с дела и истина. И по това познаваме, че сме от истината. И пред него ще успокояваме сърцата си. Защото ако нашето сърце ни осъжда, колко повече Бог, понеже Той е по-голям от нашето сърце и знае всичко. Възлюбени, ако нашето сърце не ни осъжда, ние имаме дръзновение пред Бога. И каквото просим, получаваме от Него, защото пазим Неговите заповеди и вършим, което е благоугодно пред Него. А заповедта Му е тая, да вярваме в името на Неговия Син, Исуса Христа, и да любим един други, както ни е дал заповед. А който пази заповедите Му, пребъдва в Него, и Той в Него. А че Той пребъдва в нас, познаваме по Духа, който ни е дал. Амин. Които го приеха, даде им право да се наричат Божии чада. И така апостол Йоан пише до тия, които са го приели, че се наричат Божии чада. Става дума за това, че сме приели Господ Исус Христос за наш Господ, за наш Спасител, за наш Изкупител. И като го приемаме за наш Господ и Спасител, ставаме Негови Божии чада или Негови братя и сестри. И в Неговото име можем да искаме от нашия Бог, да го наричаме Отец, да се молим за Отче наш и да искаме Господ да изпълнява нашите молитви. Аз съм ви казал този пример. Сънувах сън, че ще дойде човек, който е бил информатор, агент на секюритате, на румънските тайни служби и на държавна сигурност и обладан от нечисти духове и ще ви предложи 50 лева, да не ги пипам. И той наистина пристигна, Иван Томасян се казва, служи 50 лева на масата и ми каза, че е измъчван от зли духове, мъчат го. Жена му беше за него, каза, че го гонат по лозята и там се връща целия в рани, наранен, като гадареница. Попитай ги дали вярват в Бога, дали са приели Исус за Свой Господ и Спасител, казаха, че вярват. Дали са се покаяли, казаха, че се покаяли. Попитах го, бил ли си информатор на държавна сигурност и на секюритате, ами не знам, не помня. И тогава демона в него заговори и казва, ти ли ще ме гониш, бе? Тия дето са в тебе са от нашите. И аз казвам, така ли? Сега ще видим кои са нашите и кои са вашите. И започнах. В името на моя небесен Отец и той, не ме гони, моля ти се, ако ме изгониш, прати ме да отида в пастир Павел Иванов. Не може да отидеш в пастир Павел Иванов.
кои са нашите и кои са вашите. Деме и чака да му кажа кои са нашите и кои са вашите. Нашите са Отец, Син и Святи Дух. А техните, на другарите от Държавна сигурност, на информаторите и доносниците, техните са Сатана, Антихриста и Лъжепророк. Сатана, Антихриста и Лъжепророк. След разкриването на досиетата излизат големи герои от Държавна сигурност и те са големи герои вербовчици. И казват, ние изпълнявахме нашите задължения към държава. Изпълниха ли задълженията към държава? Питам ви, изпълниха ли вербовчиците служителите на Държавна сигурност към държава? Срещу държавата. Нищо не са изпълнили. Те предадоха държавата. Как предадоха държавата? Ами като предадоха информаторите и доносниците. Това е държавна тайна. Те откриха държавната тайна пред целия народ. И разкриха информаторите и доносниците. И какво стана? Предадоха предателите. И като предадоха предателите, и те станаха предатели. Нали са предатели? И те предадоха предатели. Еми и това е предател. И това е предател. А той вика, не знам дали съм бил агент на Секюритате, дали съм бил... Вие вярвате ли, че не знае? Дойде втори път. Дойде на... От тогава ние се събирахме на Емил Марко. И аз както говорех, той се развилнява пред мен. Седеше, почна да крещи, пак нещо срещу мене почна да крещи. Изключи из вратата и избега. И жена му вика, какво да правя? Вика, седи, той се върне, нема къде да ходи. Ходи некъде, върна се обратно. Викам, сядай на първия ред. Той седа на първия ред. Питам те в името на живия Бог. Как ти името? Легион ми името. Легион! И тогава усети, като говоря ви това, което съм усетил, някаква страшна сила зад мен. Усещам тая сила зад мен. И като извиках, Легион, в името на моя небесен Отец, излез, той се изкреща и се надигна в въздуха, над стола. Нали Колича беше до мен? Той по-подробно го знае и казва, няма да излеза нещо, той е запомнил повече Колича по тази история. Дигна се във въздуха, седна на стола, покроти се, обърна се към народа и каза, брати и сестри, вие не знаете колко страшно нещо е да ви мъчи демон. Вие не знаете. Но дойде след една седмица, отново и каза и ме пита, абе ти Божи син ли си? А викам, аз те съм Божия Син, Божия Син е Исус Христос. Е ти защо заповяда на демона в името на моя небесен Отец? Ами викам, защото Бог е моя небесен Отец. Аз съм усиновен от Бога в чрез името на Исус Христос. Ти християнин ли си? Как да не съм, бе, християнин съм. Е, знаеш ли молитвата, Отче наш? Ми знам я. Е, кажи я. Отче наш, който си, е, какво значи Отче наш? Какво значи Отче наш, бе, човек? Защо ви го казвам това? Чада сме и хората се молят с Отче наш и като им кажеш, абе ти си Божия, как ще съм Божия чадо, бе? Какво ми говориш, бе? Аз съм грешник, какво Божия чадо? Еми, що се моли с Отче наш, като не си? А сме. А точно дявола това иска да ни втълпи в главите. Кои сте вие, бе? Какви сте вие? Вие сте
Какви синове и дъщери на Бога сте? Такива сме. И казва тук сега апостол Ян. Още не знаеме какви сме, а какво ще стане, ще видим, когато се открие истината. Когато око не е видяло, ухо не е чуло и на ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за тия, които го обичат и го вярват. За тия, които го обичат и го вярват. А за ония, които го отвърлят и се подиграват с него, им е приготвено нещо по-друго. Дали? Исус казва какво им е приготвено. Огъня им не увира и черва им не угасва. Това е приготвено за тях. И всеки, който има тая надежда, че е Божие чадо, че е приел Исус и вярва на Йоанна, 1 глава, 12 стих, очиства себе си. Ако го вярва, че това е така. Хайде да проверим и тук Йоанна, 1 глава. Какво пише там? Евангелието от Йоанна, 12 стих. 11 от 11. И на всички ония, които го приеха, на вярващите в Неговото име, даде възможност да станат чеда Божии. Те не от кръв, ни от поход плътска, нито от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът и живя между нас пълно с благодат и истина. Те не от плът и не от поход се родиха, а се родиха от Божието Слово и от Божия Дух. Ето тия са, които са родени от Бога и са чада Божи. Тия са, които са го приели, които са повярвали и са кръстени в Неговото име. Може някои да не са успяли дори да се кръстат, но що вярват Него като този разбойника на кръста, нали, става Божие чадо. И тая надежда, като вярваме, ни очиства от греховете. И очистването става чрез вяра. Но след като сме очистени от греховете, иска повече да не грешим. И сега, не можем да не грешим. Нали? Ние казваме, че не можем. А пък Господ казва, че може. Той казва, бъдете ми святи люди, защото аз съм свят. Ама как ще бъдем святи люди? Ние не можем. Има такава пословица в България, всяка майка светия не може да роди. А аз вярвам, че всяка майка може да роди светия. И зависи от човека, от светия. Не зависи от майката. Трябвало специална майка, за да роди някой светия. Нали? Тая пословица, аз не я признавам. Всяка майка може да роди светия. И това светия кой е? Грешника, който се е покаял. Грешника, който се е обърнал. И който се е осветил чрез кръвта на Исус. И който вярва и има тая надежда. И тая надежда ни очиства от всеки грех. Но след това трябва да се пазим от греха. Трябва да се пазим от греха. Ама не мога, ама не може да не можеш. Не може да не можеш, защото, нали, специално става дума за тия, които пият и пушат или други пороци. Не мога без цигара. Не мога. Ама представете си, че цигарите са огнени и който пипне цигарата ще се изгори. Ще може ли тогава? Нали ще може да не се изгори? Ще може. Може. Но трябва да се насили. Защото от Йоанна Кръстител и насетте насилници го взимат. Ние ги разбираме, тия хора, че лукавия ги държи. И вече виждаме, той дойде, това уче каза, че дойде от Кюстендил, дойде, молихме се, обадиха се от Кюстендил и цигарите, алкохола, само от една молитва на Болена Ливада, обаче сега Виданка казва,
се занимава Евангелието и чете, не една, две, три глави, а чете, чете Библията и гледа там и се моли. И Господ му дава сили. И той е силен да устои. И за да не грешим, какво трябва да правим? Точно това, което прави това момче. Какво прави то? Препътва Божието Слово. Чете Божието Слово, мълчи и размишлява върху него. Нека да е писано, ако не се лъжа в... Не, никой от пророците казва, млъкнете и разсъждавайте върху леглата си за Божиите съдби. Какви са Божиите съдби? Справедливи и без изключение. Праведни и без изключение справедливи. Това са Божиите съдби. Разсъждавайте. И когато разсъждаваме и четем Божието Слово, тогава ние предвъдваме в Него и сме далече от греха. А когато се заплеснеме по света и почваме да гледаме тия около нас какво правят и казваме ми, защо и ние да не го направим, ние виждаме, че ето човека греши си, краде си, лъжи си, па си е добре. Ама той не е от Божите чуда, затова си е добре. Ако си краде и си лъже, ще изяде шамара. Господ ще го шамароца, защото мой син или моя дъщеря. И от тук познаваме дали кои са синове на Бога и кои са синове на дявола. Оние, които правят грах и не биват наказани, те са чада на дявола. Върши грехове, краде, лъже, блудства, прелюбодейства и си свирка и си живее. Той е чадо на дявола. А оня, който се греши и изяде шамара, какво става? Пострадва по плът. И има слово, което каза. Оние, които са пострадали по плът, престанали са да грешат. Спомням си на брат Томи Караколев, бехме заедно на морето, на Китен. И детето ѝ беше на 6 години, 6-7 години, защото вече, дали, аз се радвам, през миналата седмица дойде едно детенце дома на 6 години, казвайте да се помолим. Това дете ми кара да се помолим. Викам, айде, почети да се молим. И каза, символа на вярата го каза от начало до край. И Теодор на 6 години. И майка му каза, Теодор, поснал съм котлона. Поснал съм котлона да правя кафе на масата и котлона да не вземеш да пипаш там. Той е на 6 години. Не е дете на 2 години. И те отиде, лезна там в квартирата да вземе кафе и захар. И за всеки случай, Теодор изкожи пръста на това на котлона и като ревна и като изпища там, браа! И минават няколко дни и викат, Теди, какво? Пипни котлон. А, не, пип, вече котлон не пипам. Знали, че вече че котлона гори? Абе, котлона е истина, бе, пипни котлон. Не, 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 вика, котлон не пипам. Той, който се е изгорил, вече се пази. Пази се от греха. И това трябва да правят Божите чада. Един път, като се изгори, знае, че там е грях, не пипай. И той, който се пази от греха, тогава Бог превъдва в него. И защо се пази? Ами защото Бог е в него и той разбира, че греха ще оскърби Бога. Греха ще оскърби Бога. Ще нарани Бога. Ще си помисли, ще каже, да го направи ли това? Ами Господ, ако обичаш баща си, няма да излагаш баща си. Нали? Ще си направи сметка, че можеш да изложиш баща си и майка си.
И другото нещо, което ни помага да не грешим, това е Божията любов в нас, която е излята в нас. И ние обичаме братята и сестрите. Защото не може да обичаш много някой човек и да отидеш и да го обереш, да го набиеш, да го нараниш, ако го обичаш. Ако не го обичаш, всичко можеш да направиш. И от това разбираме дали обичаме братята, ако ги обичаме, ще им правим добро. Но не така, както казва Яков и тук повтаря и апостол Йоан, ако види някой брат си, че е гладен или има проблем или нещо друго и затвори сърцето си и обърне му гръб, как пребъдва Божията любов в такъв човек, трябва тази любов да бъде на дело, на практика. И да не бъдем като Каин и да поддържаваме на такъв като Каин, който беше от лукавия и който уби брат си. Защо го уби? Защото делата му беха лоши. И тия, които убиват, може да бъдат сигурни, че делата им са лоши. Затова убиват, защото те са синове не на Бога, а на Каин. Те са синове на лукавия, те са синове на Каин. И няма никакво оправдание. Има едни лионските бедняци, в град Лион е имало през средните векове едно такова. Църквата го чита за ерес, но делата им не са били ерес. Валденс, някой си Валденс от Лион, е наредил да се преведе на чист език Библията, да не е на латински, който народа не разбира, и да се изпълнява Евангелието и да живеят по Евангелие. И те са записали там в техните. Не е възможно човек да осъди на смърт или да извърши убийство на който и да е човек, на какъвто и да е престъпен и да не извърши смъртен грех. За разлика от катехизиса на Руската православна църква. Убийството по време на война не е грех. И вие ли мислите, че убийство по време на война не е грех? Убиваш противника и ставаш герой. Нямаш право да отнемаш. Ето. Какво каза Бог за Каин, когато той каза, много ми е тежко, всеки, който ме среща, ще ме убие. Който посегне и убие Каинца, пократно ще му се. Който убие убиеца, ще му се отмъсти. Не може да убива. И затова в Европа вече и в България няма смъртно наказание. Но в Народното събрание чух, че се надигат гласове да се възстанови смъртното наказание. На кого? Една такива изнасилвачи, убийци изнасилва момичето, като на Милчо миналата братовчетката, нали, са изнасили и са убили. Една такива доживотен затвор, да работя за полза на обществото, но да имаме право да отнеме живот. Живота може да отнема само Бог. Той решава кога и как да стане. И затова всяко и откъде тръгва човековицето от омразата. От омразата. Мразиш брат си, мразиш някой човек и се стига и до смърт. Такива сбивания някой път се е стигало до смърт. И така, ако ние сме преминали от смърт в живот, като обичаме братите и сестрите, под брати и сестри, разбирайте, не само брати и сестрите на Пачо Киро или Баптистката църква или на Болина Ливада, а братите и сестрите християни от целия свят, независимо какви са. Независимо от коя деноминация, трябва да ги обичаме. А ако ги мразим,
и е пребазване смърт. И тук е номера на дявола. Разделяй и владей. Ние сме по-прави от вас. И ние, поне сме по-прави от вас, имаме право да ви мразим. Нали? Аз съм по-прав от вас и да има право да ви мразим. И ако го направя и ви мразя, пребъдвам в какво? В любов, в живот, в смърт. Пребъдвам в смърт. И затова, понеже има християнски телевизии, българска християнска телевизия, православна християнска телевизия от Пловдив. И като излезе там някой пастир или свещеник и почне да се омраза против другите християни, той е пастир или свещеник пребъдва смърт. Обича ли той брата? Не ги обича. Не ги обича. Но тук трябва да разберем и това, че повтаряме го, така казва, нали, писанието. Верни са укурите на оне, който обича, и лъжливи целувките на това, който мрази. Тоест, ако брат ти, ти казва, бъркаш, грешиш, покай се, нали, той те обича. Това, което ние говорим и за което не негодуват сега много хора. Ония пастири и проповедници, които проповядват за братята и за всичките му сестри, са под проклятие. И ние им казваме, не защото ги мразиме, а защото ги обичаме и не искаме да ги видим осъдени. Защото аз няма да се радвам, който и ще да е. Аз знам, че някои хора са писали доноси против мен, предавали са ме, знам. Но няма да се зарадвам, ако тия хора, които са ме предавали, ги видят, че горят в ада. Разбирате? И никой не трябва да си помисли, че той ще бъде осъден. Затова от сърце им прощава и се надявам и Господ да им прости, а те да се покаят. И затова говорим за тия брати и сестри. Покайте се, пастири! Покайте се, защото еретиците няма да видят лицето му. За това го говорим. Ако ви мразиме, ще си мълчиме и си траяме и ще чакаме да видим как ще падне. Нали? Ще гледаме как ще падне. А ние ви казваме, прочетете, изследвайте, вижте. Друга е майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда. Другата Мария. Друга е. Не е майката на Исус. Опомнете се, спрете. Не, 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 ние сме изследвали и знаеме. Лъжете, не сте изследвали. Не сте изследвали достатъчно. Ние сме изследвали. Откъде пък познаваме, че Бог ни обича? Откъде? Ами оттам, че Той положи живота си за нас, за мен и за вас. Той търпя, да го предаде един от учениците му. Той търпя да му удар чамари и да го питат по знак, който удари. Да го унижават, да го заплюват, да го вият с камшици, да го закуват с пирони, да го закуват на кръста и там в страшна мъка, да му сложат един търлен венец на главата и да се подиграват с него. И Той го изтърпя заради нас. И по това ние познаваме, че Той ни обича и Той не иска да погине нито една човешка душа, но иска да му повярваме, че това е така. За да ни спаси и да ни подари вечен живот. И какво правят човеците? Я е верно, я не е верно. Ще видиме по-натам. Иззета на сестра ми, Войчо, аз ще се покая 5 минути преди смъртта. Чака да дойдат 5 минути, за да се покая. А до тогава? А до тогава на кого ще служиш? И така ние трябва да обичаме братята и сестрите. Но, ето това, което казва
апостол Яков, казва го и апостол Йоан. Как пребъдва във вас Божията любов, когато като имате световните блага и видите некой гладен и немотен и слиете сърцето си и му кажете, иди, храни се, топли се и така нататък, Бог да те благослови, а не му помогнете с каквото можете. И така едни на други трябва да си помагаме, за да тая Божия любов да бъде в нас. Понекога е трудно дали да помогнеш, особено па на такъв, който го вижда, че хитрува, а пак трябва да му помогнеш. До тогава, докато Господ ти каже, остави го. Остави го, вече го отхвърли. Чакам го много време да се покае, помагаше му, но до тук. До тук. И ето той е Данчо. Той не беше Данчо, беше Николай. Николай идваше тук и ние му помагаме. Дай ми 10 лева, няма какво да ям, няма какво да пия. Помагахме по едно време. Аз не съм Николай, аз съм Данчо. Моля ви се, изпратете ми нещо за... Какво беше? Инструменти за самообразначка, четка и така нататък на адреса. Затвора в Пазарджик. Ето го, Данчо. Ела, Данчо, седи тук, слушай, помоли се, свести се. И сега за тия хитрости, дето е хитрувал, че е бил, нали, Николай, и сме му верували, че е Николай, той е бил Данчо и се е крил. И тия пари, дето ги е вземал от нас, сега ще ги изработи в затвора. Там ще работи без пари, за да си ги плати. Защото той си мисли, че Бог не го вижда. Той си въобразява, че Бог не вижда и не знае. Един път дойде дома, отдавна беше, един брат Златан от Банчо Киров. И така, през януари беше, обръзнал съм устут. Брат Петре, ние живееме, вика, в една барака от Талашин, две деца имаме, една жена, умираме от глад, от студ. Може и да ми помогнеш. Викам, не мога ти помогна, защото в момента нямам на разположение никакви пари. И Леля ми, която живееше при мен, вика, чакай, аз ще му дам на момчето. Ти я знаеш, Леля Мяна, пенсионерка с 20 и 7 лева и беше пенсията, земеделска, си скатала там 50 лева и му ги даде тия 50 лева. И след 2 часа пристига брат Радко и вика, а вера Петър, ти ли си дал пари на Лозан? Викам, Леля ми му даде, че е умирал от глад. Ами яде и пие, вика, в пара стория, вика, я ще и пиете за здравето на Петър Велев. Я ще и пиете за здравето на Петър Велев. И викам нищо, да е жив и здрав. Но тая нощ сънувах сън, че Лозан се качил на едно теле отгоре и телето върви по шосето изведнъж. Направи един завой телето и Лозан и телето надолу в една пропаст и изтъркаляха и панаха пропаста. И аз го срещам пак на Бачо Киро и му казвам, Лозане, това и това сънувах, опомни се, свести се, защото Господ те наблюдава и покай се, защото може да ти се случи нещо. И майка му казва, брат Петре, ела у нас, тая вечер, след службата, искам да поговоря с теб. Към добре идвам. Отивам аз, те живееха и тук има едно масивно сграда, преди автогарата, една голема сграда има, това е общежитие, към ЖП-то, на ЖП-то. И се оказва, че Лозан, майка му и жена му и децата живеят в апартамент, не в Талашин.
И майка му ми каза, брат Петре, сега техниката е достигнала до такова ниво, че ти слагат на стената, вика, една машинка, дето спиш ти от другата стена, от другия апартамент, и ти сънуваш сън, каквото ти нарисува. Така че това, дето си го занува за Златан, това е лъжа. Викам, Бишко, мен не ме грози никакво опасно. Но твоя син го грози опасно. Благодаря ти. Не, това е глупости, глупости. Добре, викам. Глупости, глупости. И минах много малко време, една седмица ли, и Лозан пресича, е тая улица Искър, тя, дали Искър ли беше? А, Искър е пресечка. Е долу на светофара. Тича да пресече на червен светофар и като лепне една кола и го пърли на 3 метра, страни, потрошен целият, крака ръце потрошен. И отиде Лозан в болницата, гипсираха го, минаха няколко месеци, и той с патериците пристига, застава на Вачо Кирова пътеката, на вона е брат покойния Филип Цачев, мертва, мелка се е такова, спомниш ли, нали, за Цачев. И той, слава на Бога, Бог ми цари. Той, как се изцелил, като си с патерици, какво те изцелил? Как се изцелил, бе? Какво те изцелил? И аз казвам на майка му, сестро, машинката ли го, дето са ми я сложили там, на стената комшиите. Какво искаш да кажа? Искам да кажа, че това е наказание, Господ е милостив. Той предупреди сина ти, той предупреди и теб. И ти се правиш на ръцена и се правите на много интересно. Ето резултат. Брат Петър Велев да се справи с паметта си. Той си измисля нещо сега, че ни е предупреждал. Упорите, бърдоглави, какво да прави с такива? Какво да прави? Ами ще страда. Това става. Това стана с Лозан. Господ предупреждава и сега предупреждава много хора. Обаче така ми няма да стане. От това, което ми го кажеш, няма да стане. Аз не искам да стане, но Бог иска да се покажеш. Кога ще имаме дързост пред Бога? Ето, ако нашето сърце ни осъжда, колко повече Бог ще ни осъди. Но много често нашето сърце не ни осъжда. Е, като на Лозан, той е прегорял, той иска да заем, он е лъже, че умира от студ, после лъше друг някъде и накрая си изяде шамар. Понеже брат Христо биха, Библията не има шамари, ама аз знам, че има шамари. И шамарите идват от Бога за такива хора, които се правят на интересни и в църквите се правят на много интересни и стигат до там. Така става и с тия хора. Ние обаче сме длъжни да даваме, защото Исус казва, искат ли ти, какво трябва да направи? Некои проси ли ти? Дай. Искат ли ти назаем? Дай. Без да очаква да ти го върна. И така имаше на Бачо Киро един брат, който иска назаем от той, иска назаем от тоня и не връща нищо. И брат Русинов беше пастир. Не знам, някой от вас дали го помни. Преди Иван Зарев. И хората се оплакали. Там ми казали, бе, той взима назаем от мен, от той на никой не е върнал се. И той го вика и пред църката го пита. Абе, брате, ти от много хора си взимал пари назаем и на никой не си върнал. И той вика ми, пише го, бе, брат. А какво пише, бе? Ма пише, бе, Исус го казва. Давайте назаем и не чакайте да ви се връщат. И обаче Русинов знае писанието и казва, аз сега тук искам да ти прочета едно друго слово. Ти вярваш ли го? Вярваш ли, това слово е Божие? Вярваш. Тук пише. Праведният се измерява и дава назаем. А
нечестивия взима и не връща. Така че сеща се дали си от праведните или си от нечестивите. Нечестивите взимат и не връщат. И така, ако нашето сърце не ни осъжда, ние имаме дръзновение пред Бога. Но апостол Павел казва, че има сърца, които, чието съвест е прегоряла. И те не ги интересуват. Те си вършат беззаконие, вършат си грехове и не ги интересува нищо. И техното сърце не ги осъжда, обаче Господ не ги чува. Защо? Защото са с прегоряла съвест. А на нас, християните, трябва да не ни осъжда сърцето, когато коленичиме, да имаме дързост пред Бога. Защото ако съвестта ни е будна и коленичиме и почваме да се молиме, съвестта ни ще ни изобличава и ще застане срещу нас. И затова пък казва апостола, че трябва да правим това, което сме убедени. Ние сме убедени, за да не осъжда съвестта, когато вършиме нещо, а не да се покоряваме на човеците, нали и ти казва, човеците няма да еде свинци. Хубаво. Ама ти не си убеден и се покоряваш на човека, който ти казва да не еде свинци. И приемаш това учение. И като го приемеш, и отидеш на гости и ти предложат паржолата и ти завериш на хубаво и си хапнеш от свинското и коленичиш да се молиш и веднага съвестта ти не трябваше да ям от това свинско, сега Господ трябва да ви чуе. Затова не правете никакви оброци, нема да пия това, нема да ям това. Яденето и пиенето са за корема, а корема е за земята. И затова не правете такива оброци, за да не би като ги нарушите, съвестта ви да ви бори. Съвестта ви да ви бори. Е, аз съм ви казвал, нали, и за мен си, че трябва да намаля паржолите, нали, ако искам да съм добре. И съм ги намалил, Божията милост. И се чувствам по-добре, без паржоли, без чевапчета, но пристига ми оня ден едно семейство на гости и ми носа кюптета, чевапчета, такива пилишки паржоли, а аз не трябва да ям. И е такива работи. Задонесаха и, еми, какво да ви кажа, хапнах си от чевапчета и от паржолите и след това не се чувствам добре. Но те не знаят хората, те с най-добри намерения го правят. Но не съм дал оброк, няма да пия, няма да ям. И така да живеем, че когато коленичиме пред Бога, нашето сърце е да не ни осъжда. Нашето сърце е да не ни осъжда. Да не вършиме престъпление. Да не обвиняваме хората за грехове, които ние ги вършим. И тогава Господ ни чува. И защо не чува? Защото казва тук, че пазим Неговите заповеди. И правиме това, което е Нему угодно. И сега някой казва, аз не знам Божията воля. Не знам кое е добро, кое е зло. А брат Личев казва, че няма такъв човек, който да не знае кое е добро и кое е зло. Защо? Защото е отял от плода за разпознаване на доброто и зло. Той е син и дъщеря на Авраам, на Адам. Адам и Ева хапнаха от това дърво и в нас това дърво, което те са яли, е и в нас. И то ни подсказва. Това не е добро. Не го прави. Не го прави. То ти го правиш. И тогава нямаш дързост пред Бога. Може да викаш, може да... Господи, защо не ме чуваш? Защото не вършиш това, което е благоугодно на Бога. И какво е това, което е благоугодно на Бога? Първо, да вярваме в Неговия единороден Син Исуса Христа.
да вярваме на всяка дума, която Исус е казал. И е записано в това Евангелие. Четирите Евангелие. Да вярваме. И втората заповед е да обичаме братята. Да обичаме братята и сестрите. И ако пазим тия две заповеди, тогава Той пребъдва в нас. Как пребъдва? Със Словото Си. Като четем и вярваме на Неговото Слово, това Слово пребъдва в нас. И Той, който чете и вярва, пребъдва в Него, в Бога, в Исус. И Той ни е дал едно уверение, че Той пребъдва в нас чрез Святия Дух, който ни е дал да ни изобличава, да ни поправя, да ни утешава, да ни утешава, да ни е, ние не можем и тук брат Христо каза за русиянка, нали, стоил се, мъчил 3 месеца и в много тежко състояние е бил. Съжаление нещо. Нали, е казал така, нали, да го посетим, да се молим и той е отказал. Същото направи Виктор Вирчев, когато отиде се обади Гергана, Ери, тя му е била секретарка дълго време. Брат Виктория искат ли да дойдат, брат Тимчо и Петър Велев, да се помолят за тебе. Благодаря им за доброто, за любовта, която имат към мен, но не мога да ги приема. И така, и ние сме свидетели, след неговата смърт, около 10 души бяха изцарени от ръка. И аз вярвам, че и той ще се добре. А той разчиташе на многото хора, че много хора ще се молят. И ние тук се молехме, ако си спомняте за него, и се обади Стефан Димитров от Бургас и каза, моля ви се, ще дойде едно момче при вас, помогнете му, защото можете, излиза от болница, извинявай, че не мога повече да говоря, защото ние сме на молитва за брат пастир Виктор Вирчев, вика ви, и ние сме на молитва. 485, 50 църкви само се моли. А аз вярвам, че са моли и баптистки. Вярвам, че и конгрешаните са моли. И Господ не го чу. Не ни чу. Защо? И защото Исус каза, който вас не приема, мене не приема. Това е. Разчитат на множество. Милиони да се молят, а аз знам защо е. Защото те не приемат мирния договор. Ето е мирен договор. А некои пък не го приемат, защото имало икона на него. Имало на мирния договор икона и те не приемат икона. И след неговата смърт, миналата година, Господи цари, 10 души от ръка. И аз вярвам, че и той щеше да бъде, ако беше съгласен. Но те бяха приели едно лъжливо учение, което се проповядва между 50-тите. И ние го чухме в Димитровград, чухме го в Некържалия там, кой беше другия град, ходихме. Проповядва се, когато някой е болен, да почне да пее и Бог ще го изцери. И те почват да пеят и при Русая, знаете, нали, Русата е ватманката и там, в техния край, се разболял един брат и те пеяли цяла нож и Бог го е изцерил. Викам, съгласен съм, Бог го е изцерил. А не мога да правите учение от това нещо. Това е фалшиво учение. Изцерява Господ. Господ изцерява. И какво иска Той от нас, за да не изцери? Първо да се покаяме, второ да изповядаме греховете си. Изповядайте един други му греховете и молете се един за друг, за да се изцерите. И трето, когато ми си изпадали греховете, да се моли самия болен. И ако няма резултат, да потърси църква, да потърси дарби.
да положат ръце върху него за изцеление на бол. И ако той вярва, нали, ще стане се. Да го помажат с масло, Господното име, нали, епископ. И като се изпълни това, което Бог казва, и има вяра в болния, и има вяра тия, които му служат, изцелението е готово. А тия изцеления ще пеем над болния цяла нощ, той ще оздравее. Ето доказа се чрез Виктор, че не се получава. Че не се получава. И не само с него, няма да стане и с други хора. Защо? Защо това е отклонение? Това са отклонения от Евангелие. Учители, пейте цяла нощ и няма проблем. Бог ще види цари от рак. Еми не става. Защо? И защото не сте си изпадали греховете. Не сте си изпадали греховете. Аз ви казвам за две сестри. По пътя го разказах на брат Иво. Отиваме при една сестра, болна от рак на гърдата и оттам на белия дроб. И аз се питам, казах на мъжа и дъщеря да излезнат и викам, имам само един въпрос. Изневерявала ли си на мъжа ти? Да, изневерявала съм, но той е виновен. А викам, как той ще е виновен? Той ще отговаря за неговите дела, а ти ще отговаря за твоите. Еми той ми накара да хода, вика, на работа и там началниците ми са блъзни. Ако не бе ходила на работа, не беше да. Ама ти можеш да отидеш и на разходка в планината и там да ти са блъзни. Ти чувстваш ли се виновна? Не. Останах и спах в този дом. И се молих и виках, Господи, изцеля. И след няколко дни дъщеря и се вади. Майка ми почина. Отиваме в друг град. Доверила ли си на мъжата? Да, съжалявам много. Съблъзних се, работих в министерството, там шефовете ме подведох и изневерих на мъжата. Достатъчно. Молихме се и сега е здраво. От същото заболяване, от същия рак. Разбирате ли, че има условия? Да. И сега, моите уважения на брат, айде, няма да казвам, много известен в България. Бог и царява безусловно. Бог така обича хората и ги царява безусловно. Не е вярно. Ето, това, което ви говоря, аз съм го видял с очите си. Изневерих на мъжа ми, но той е виновен. Умря. Изневерих на мъжа ми, виновна съм, съжалявам, Бог и цари. Живо и здраво. Живо и здраво и днес. Ето това са условията. Покаяние. Виновна съм, Господи. Толкова е страшно. А какво, кой не ни дава да признаем, че сме виновни? Кой? Гордостта, че сме нещо. Между другото и двете сестри, за които ви говоря, са от 50-та църква. Само, че не са от София, от провинцията. С едната от един град, другата от другия. Но ви казвам резултата, нали? Аз съм свидетел. За първата съм се молил цяла нощ. Отдех останах да спа, цяла нощ се молих. За втората се помолих само една молитвичка. Господи, ти чу, изповедай, моля ти, изпълни Словото си. Изпълни Словото си. Тя призна грехи си, ние вярваме, че който избади греховете си, ще му се простят греховете и ще бъде изцелен и я изцели. И си заминах. Стоял съм там половин час. Не зависи и от това колко часа ще се молиш. Защото съм имал и такива случаи. Една сестра Мария. Заставах 12 часа на молитви и казвам до сутринта ще се моля и се надявам, че ти ще изцелиш. Молих се до 3 часа. И Святия Дух каза, стари, няма да изцели. Няма да иска. Не зависи от дължината на молитва. Не зависи от хората, които ще се молят. Може целият свят да се моли за тебе. Милиони хора. Ако ти не се покаеш, ако ти не си изповядаш греха, няма да стане. Няма, ето.
примера с Виктор Вирчев е достатъчно ясен. Може би 10 000 души сме се молили за него, а и повече. И няма резон. Защо? Защото трябва да изпълни слово. Трябва да се изпълни слово. Ама дали е патриарх, ама дали е пастир, ама дали е дякон, ама това няма, а за Бога абсолютно никакво значение. Никакво значение. Има хора, за които Господ казва, няма да го изцеля, защото много време го е търпял и го е чакал да се покае и да спре да проповядва ереси. И една от тази ереси за квасния хляб. И друга една ереси е, че това са символи, че това не е тялото на Исус, че това не е, и това не е кръвта на Исус. И той пастир цял живот е проповядвал, че това са символи. И когато се разболя, Господ ми каза, няма да го изцеля. Няма да го изцеля. Това е положение. А ние трябва да знаем, да четеме това Слово Божие и не да слушаме великите евангелизатори, които ще дойдат и ще ни кажат, така, верно, така е казал Исус, ама ние сме решили в нашия устав, нали, да бъде така. Да бъде така. Същото и сега с тия чашки, дето се пречистява. Вземете тая чаша, не казва чашки. Това е моята кръв и я разделете помежду си. Ама от хигиенична гледна точка, нали някой може да е болен от грип и ние ще заразиме цялата църква от грип. Е, в какъв Бог вярвате? В кой Бог вярвате? Бога на грипа ли вярвате? И Стоил, той го познава, ми каза, той беше ученик в семинарите в Черепиш. Каза, брат Петре, на едно Рождество Христово, там се пости, всички ученици пости. Нали? Един от учениците дойде и ми каза, Стоиле, аз ще се скрия, няма да се причистя, защото сега има грипна епидемия. И се скри. Всички ученици се причистихме, той не се причисти. След няколко седмици това уче се разболява от грип, броха племени и сюти. И Стоил ми говори, казва, говоря ти го е това, пред Бога съм го видял с очите си. Страх от грип. На кого вярваме? От хигиенична гледна точка. И знаете ли какво правят от хигиенична гледна точка? След това тия чашки ги измиват и кръвта на Исус в канал. Това правят. И така, който пази заповедите му, пребъдва в него и той в него. Него с главна Бог. А че той пребъдва в нас, оставяме от духа, който ни е дал. И този дух е святия Божи дух, който ни изобличава, поправя и така нататък. Много ли закъснех? От тебе ли? Не, 8 и 20. Ако некои има нещо, или има да прослави Бога, имате думата, или пък да пита нещо, имате думата, питайте, казвам. Сега трябва да го прочете последното. Духа с главна буква е вярка. Не, с малка буква. А че той пребъдва в нас, узнаваме по духа, който ни е дал. Но ние разбираме за кой дух става дума. Аз не смея да го поправя, но че само... не го би поправи. Не е наша работа. Това не е песнарка. А? Не е песнарка това. Не е песнарка, това е Божие слово. Нали чука тука за... Правят грешки, има грешки. Това е Светия Дух, Светия Дух, Бог е с главна буква. Дано главната буква да те въведе в Царството Божие. Моля ви, подкрепете ме в молитва за един млад мъж, който вярва в Бога, но е алкохолик, иска да се освободи. Но не може. Последният месец не работи.
не се храни. Живее само на алкохол и не иска да се лекува. За освобождението и целение и защита ваша сестра в Господа. Моля ви да се молим за този млад мъж. Аз съм свидетел за Фиданка, за която чухте, брат Димитър каза, а, знаем за тебе, нещо си и царена, да, знаем. Господ тя освободи за една вечер, една нощ. Тя също вече не ядеше и беше само с коняк, с алкохол. Брата и сестри, да се молим за учителя Тончо, да се справи с многото му ангажименти, които ще има през тази седмица, също за духовното и физическото му здраве, Бог да му помага да почне едно по едно ангажиментите, да ги отмила и така, да не се паричосва. Да се молим за брат Андрей, за пълно изцеление след операция от злокачествен тумор. От лукачественото му образование, Бог да ви помилва сестра Верка. Моля да се помолите за пълното ми изцеление. Пълното изцеление на баща ми Тодор и за моите нужди, ако иска Господ Исус Христос. Да ми отговори сестра Ели и да снабди моите нужди, защото има неща, за които Господ се бави и бави с години и заради които човек може да не иска да ходи на църква. Не може, Ели. И да ни избави, и да ни отговори на молитвите, пак трябва да ходим на църква. Защото и когато не ни отговаря, това пак е за наша полза. Да се молим и за Андрей, вече го предложихме, опериране от рак на дебелото черво. За Вили 17 годишен младеж и царен от рак, също за защита. За Майкъл 22 годишен младеж за разлогаване и покаяние. За Антонина и Атанас за рожба от Варна. За Габриела 19 годишна за покаяние. За Бойка за освобождаване от демонични нападения. За Танчо. За Таню, брата на брат Ради, на син на сестра Иванка, Бог да промисли за съпруга, за сестра Иванка, за изцеление на очите, и стомаха и за сън. И пак за Русианка, да, проблеми с черния дроб и стреса след смъртта на мъжа й. Имаше откровение, че само Святия Дух е утешителят, който може да я утеши, но ние трябва да се молим за такива хора. Господ да посети за нейната сестра Русанка, също има проблеми със здравето. За брат Станко, болки в пръстите на краката, за Недялко, Италия, дефицит на протеина С и за Дебора. Искам тук да ви кажа, че преди може би 10 години, ама 7-8 години, той ни изпрати едно писмо от Италия да се молим за неговото детенце, защото лекарите не могат да открият диагнозата. И Господ, ние се молихме и Господ подава сън на бащата,
да отидат и да направят изследване на Дебора за този протеин. И лекарите казват, абе глупост, заливаваш ти с глупости, обаче той настоява. Сарува сън и настоява. А Господ му говори на сън и му казва, ако не направиш изследване на детето, детето ти ще остане, няма да порасне, ще остане джудже. И той отива и настоява. Доктор, искам, плащам си, бе, направете ми. Ма нема нищо на това дете, бе. Това дете е здраво, весело, жизна радост. Моля ви се, направете ми изследване. Прат му изследване. Липсва протеина С. Липсва протеина С. Сега детето е живо и здраво на 10 години. И расте нормално. И расте нормално. И той иска да си помолим, а се оказва, че и в него е имало някаква липса на тоя протеин. Да се молим за това детенце, Господ да го да продължи. Сега е на 10 години, здраво, право, расте си нормално. И така, ето, това са неща, които, нали, изпратим молба да се молим за това дете. Молихме се, резултата е на лице. И ние се радваме заедно с него. И този човек, сега иди го убеждавай да не вярва на сънища, на видени и откровени. Иди го убеди. Как няма да вярвам? Бог спаси детето ви с един сън. И така се молим и за тях, за Недялко и за Дебора, за неговия. Но той имаше един проблем, един порок, за който не можеше да се освободи. Молихме се за него, сега съм свободен, нямам проблем. Порока го зарезах и го опалих на стан. Ако вие имате такива нужди, казвайте. Казвай, Панчо. Вчера една сестра ми каза, че има една много сериозна нужда. Едно момче на 27 години от Ботевград, майка му се казва Даниела Иванова. За съжаление не знае името на момчето. Но това момче има много силно желание за самоубийство. Значи тя едва ли не 24 часа е при него, защото опасността от самоубийство е огромна. Тук на самоубийство има причина. Да, има някаква причина. Аз си казах да го помирня, да намерят мирния договор в интернет. Отричане от наследствено бремене. И да се изповядат. Тя иска да има връзка с брат Петър, ще им дам там телефона. Връзката е малко сложна, но проблема е много сериозен. Искам да ви кажа и за себе си, че за няколко часа бях освободен от кафето, което ми вредеше изключително много и аз много трудно. Не можех да се освобода, но в един момент казах, от утре няма да пия и край. Благодаря много. Имахме един случай, показах да се молим за едно момче, което между другото това момче е внук на евангелски пастир. Искаше да се убива, крият ножове там, вилици, нещо. И аз им казах да направят отричане, защото подозирам, че негови деди са служили, са били военни по границата. И не знам дали знаете, по време на комунизма, който се опитва да мине границата, изобщо не се церемонят. Направо на месо стрелят и го убиват. И даже този ден гледах едно предаване за един, който е бил граничар там и избегал в Гърция. И отишъл в Гърция, предал се, държали са го там някакъв лагер и след това се го питал къде иска да емигрира. А и той поискал да емигрира в Италия, ако не се лъжа. Качили са го на самолета и са го стоварили в София. И са го предали. И нашите са го осъдили на 30 години за това. Защото един път е нарушил военната клетва там, нали? Така натак. Както и да е, но оцелел. И сега на тия хора им казвам,
вашите деди са служили по граница. Няма начин да не се убивали. Кръвта на уния хора вика за отмъщение. Направете това отричане. Кажете, обичам дядо, обичам прадядо, отричам се от греховете. Нашата църква не приема такива наследствени. Нашата църква не приема такива наследствени обремена. Пророк Езекиил казва, че сина няма да отговаря за греховете на баща си. Ама кога? Там пише кога. Когато сина види греховете на баща си и на дядо си и не ги одобрява, и не ги повтара, и се отрече от тях, тогава няма да отговаря. Иначе ще отговаряме хора. Бог е казал до 4 поколения. И накрая ние говорихме с това уче, дихме два пъти при него. Бог го освободи. Той, Талина, те го поснаха до спирката, изпратили. И сега и се ожени, има дете, добре. Обаче братовчето се самоуби. А дядото е на двамата дядо, и на един, и на друг. А братовчет му, на който баща му е дякон, не прие наследствено време и сина му се самоуби. Разбирате ли какво ви говоря? Хората, ние не знаем какво са правили нашите деди. Не знаем. И затова казвам. Ходили са, били са с турци, били са с гърци, били са с румънци, били са с сърби. С кои не са воювали. И може да са убивали. И Господи, ако върху мене има кръвнина, върху мене, върху моя дом, покри с твоята кръв. И той покрива с неговата кръв и ти се прощава. И какво е толкова страшно? Да признаеш. Сега, молим се за едно дете, което не може да говори. Тоя, дядото ще ме чуе. Обаче прадядото на това дете е бил партизанин. И не е изключено това партизанин да е убило хора. И това дете сега не може да говори. И това, което ви казвам за... Къде беше... Където ходихме да се молихме за една болна жена от рак. И тя каза... Нейният баща е участвал в колективизацията и е пратил в затвора своите първи братовчеди, защото са отказали да участват в колективизацията. И някои са умрели в затвора, а други, като са излезнали от затвора, болни, са умрели. И сега, неговите синове, на това дето ги е пратил, са умрели от рак. Той самия е умрел от рак. Внучката му умира от рак. Разбирате ли какво сте? И няма наследствено обремене. Абе, има наследствено. И какво трябва да направят тия хора? Почитам баща ми. Бил е заблуден. С тази колективизация е вкрал моите роднини в затвора или убил някой човек. Отричам се от делата му и живееш. Не, те са си го търсили. Те са тръгнали да отидат там. Е, щом са тръгнали да отидат, и ти отиваш заедно с тях. Разберете ме. Няма да стане. Тя Сонка позна Марги, нали? Марги, ти е приятел. Абе, жива ли е тя? Не, почина по-миналата година. По-миналата? Да, есента. Малко преди мен. Марги идва дома и казва, брат Петре, аз съм болен, мъжът ми е болен, сина ми е болен, дъщеря ми е болен, зет ми е болен и снаха ми е болен. Тя няма син. И внуците са болен. И аз съм болен. Какво да правим? Води със себе си едно момиче. Момичето ми вика в кухня и казва, брат Петре, тая мила сестричка ми е дала квартира да живея без пари. Храни ме. Грижи се за мен. Като собствена дъщеря. И когато сме в кухнята и тя стои, вика там някъде до печката, или, вътре в мене чувам глас. Вземи ножа и го забий в гърба на Марго.
Аз не мога да се от... Нещо става. Нещо става страшно с мен. Какво да направя? Ще се молим, близи. Моли ми се, обаче момичето беше дошло с приятела си. Моли ми се. И както се молим, аз виждам една плоча тротуарна, че се намира точно пред техния вход. Аз съм ходил в тех, младост бе. Отварят се плочата и вътре кръв. Съсирен кръв. И казвам, Мария, върху твоя рот има кръвлина. Върху твоя рот има кръвлина. Трябва да се отричаш. Да се отричаш. И тя каза, еми, има. Има. А дядо ми ни каза, баща ми, аз съм забравял вече, дядо ми е бил чистач на партия. Партията осъжда някой на смърт, тайно, и той го ликвидира. И тогава това момиче скочи, устой, еми и дядо ми е бил. И моя дядо бил същия. И ние се молим с тях. Викам, повтаряйте по мирния договор, дето ти го дах. Повтаряйте по мирния договор. И те повтарят. И по едно време, както повтаряха, нали, казвам, нали, почитам моите деди, но се отричам от греховете. Когато казаха това, момичето скочи от стола и вика, нещо стана с мене, освободено. Свършваме молитвата и това момче казва, имах видение. За желязо си казваше момче, за желязо. Тя бега по пистата в стадиона и я гони една вълна от кръв. Вълна от кръв и вече я настига. И когато казва, обичам дядо ми, но се отричам от греховете му, кръвта направи завой, плезна в игрището. В игрището се отвори един отвор и кръвта се изтече в земята. И казвам, честито ви и царели, и освобождение. Обаче, но Марги нещо почна да говори за комунизма, да ги защищава нещо, там и казал, че някой казал червен боку, това християнка си, а викам, отричи се от този комунизъм, бе. Немаш никаква полза, бе. Абе, отричи се, бе, проляти са реки от кръв, бе. Същото е и с фашизъм, и комунизъм, и с тия, отричай се, за да живееш. И отрича се, ама е така някак си, като сърдица беше нещо, докато другата скочи и се развика освободеното. Сега е жива и здрава и е библиотекар Каврилския манастир. Също това. И няколко дни след този случай мъжа и почина. А тя получи нещо, пусеше с кръка, не може си. Не знам по-натам кое е станало. Но защо ви казвам това пример? Ако се отричаме формално, е така да се отричем, няма да има ефект. Защото аз съм чул този глас, когато направих мирния договор. Какво държиш в ръката си? Мирният договор на грешника с Небесното царство. Който от сърце го приеме и се отрече от окултните, там и други, и смъртните грехове, ще бъде и царят. От всяка болест и всяка немощ. И от рака. Който го приеме формално, формално, няма да бъде и царят. Няма да бъде и царят. Това, което стана с тия две жени. Приема го формално. Еми той мъжът ми е виновен. Не, мъжът ти не е виновен. Падай на земята и викай, Господи, съгреших, извърших гнусни грехове и Господ ще те цари. Така. Други има ли? А, брат, за брат Мирослав да се помолим. Много е зле, той ще бъде. Звънят му от тая вечер. Каза, че е в болница в момента да му правят там някакво
някаква процедура по мястото, което е време. Ще го калцира. Ами едва му говореше, той ми се обади, търсил ме в събота, ама ме е търсил към 2:30 по скайпа, а ние 2:30 сме на поли на Ливада. Едва му говори, зле съм, вика, моля ви се, молете се за мене. Така че Господ да се смири над него и да го приеде и вяра, първо лукавия му се сипа вяра. Това е. Ние сме свидетели. Аз съм грешен. Абе и аз съм грешен. Грешни сме. Така е. Кой не е грешен? Има ли човек? Роден от жена. Всички родени от жени са грешни. Родения от девицата, той е безгрешен. Другите всичко сме грешни. Ама моите грехове са големи. И моите са големи. Ето. Панчо исках да говори с него, че е искал и той да се самоубива ли, какво беше? Не да. А Господа те ликвидира. Да, предизвиквах, бях стигнал до там, повярвах на внушенията на това, което му се внушаваше, че и аз, понеже, видиш ли, бяха изминали 10 години откакто съм повярвал и сам си правя преценка. И решавам, че нищо не се е променило, че аз продължавам да си греша, че не, и че следователно си казвам, че значи, че ти си затрепан. Ми казваха, че съм получил и кръщение със Святия Дух, а очаквах от кръщение със Святия Дух. Промяна, нали, да получа нужната сила и да не греша. А продължавах да едни и същи грехове да изпадам, но не бях оценил това, че след всяко съгрешение, с неотслабваща сила получавах разобличение от света, което означаваше, което вече трябваше да осъзная, че Святия Дух, че щом като разобличението не се е оттеглило, нали, че Святия Дух не се е оттеглил. Да. Но мислех, че съм така, повярвах на внушенията на Сатана, че съм определен за погибел и в момент настъпи една такава горчивина да спрямо Бога. Си казах, ето, сега той, нали, Господ Исус се жертва за други, но за мене, значи, че аз така или иначе съм определен за това да бъда. Горчивина повече и го предизвиквах, ето, на поразиме с, нали, не искам да послужа на намерението ти да бъда за пример на, нали, как... На поколенията след мен. Пример, ето, на, как видите. Ще се молим и за Мирослав, докато човек диша, има надежда да му придаде вяра, да го насърчи. Дай Боже и сега в лекарите да му кажат, че не е толкова страшно, че не е това, което предполагаха, нали, че не е рак. А ние вярваме, че Бог го изцери, Бог унищожи рака. Нали, но това е, ние не казваме, не се преглеждайте след това, направете си изследване, вижте, за да бъдете спокойни. Едно е, когато човек казва, болен съм от рак, друго е, когато му кажат, не е рак. Но има и, вика, и жена му е разстроена от това негово състояние, Господ да го прикам. Натам, вика, отивам, този Коста е сънувал, че са го арестували и ще го бесат. Той, как може да го бесат, бе? Как ще го бе? Дайте тук да го спасяваме. Дайте да го спасяваме.
брат Христови Санов, че моя колега, пък Иван Терзийски, ще го разстрелват ли беше? Не. Френската гилотина. А, ще му режат главата с гилотината. И аз съм казал там на царя, като е дошъл, не може ли да го отложите, да го помилвате, и той беше казал да се помилва. Така и ние сега ще се молиме. Господи, моля ти се, Мирослав да не го бесат. Дяволите искат да го разпънат. Помилвай го. И царя като каже да се помилва, край. Два-три пъти и аз съм го сънувал. А? Два-три пъти и аз съм сънувал, че ме бесат. Ще се бесат, искат да се бесат. Мен два пъти съм сънувал, че ме разстрелват там. Ама не си се съгласил, нали? Не, не. Не съм съгласен да ме разстрелват. Това момент е важен. Само ми казаха осъден си на смърт. Един път от революционния комитет те осъди на смърт. И ще ме разстрелват, къде беше непълна. А втория път пък са ме осъдали масоните на смърт и ще ме разстрелват в художествената академия. И там, там има много. Моля? Там има много. Там има, там са масоните художества и ме изкараха там трибунал и ще ме разстрелват. И таман да ме разстрелват и аз се събудих. Така че не можаха да ме разстрелят. Но и едните и другите от революционния комитет, нали, като аз го казах тогава на Вона, викам, сънувах сън, че революционния комитет ме осъдил на смърт, то искам да им кажа, че всичките от целия революционен комитет са осъдени на смърт. Защото няма нито един човек, роден от жена и да не е осъден на смърт. Рано или късно той ще умре. Така е. Добре, да се изправим. Благодарим и ти, Господи, че си ни се открил. Амин. Че си ни призвал. Алилуя. Че си ни дал право да се наречем деца Божи. Алилуя. И сме такива. И още не знаеме какво ще бъде, но вярваме на Божието Слово, в което Твоя свят апостол казва: око не е видяло, око не е чуло. На ум на човека не е дохождало това, което ти, Господи, си приготвил за всички твои деца. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, че си ни привлекал. Благодарим ти, че си умрял за нас, Исусе. Благодарим ти, че си възкръснал за нашето оправдание. Молим те, Господи, да бъдеш милостив към нас и към тия нужди, които ние представяме. Молим те за Тодор, бащата на Ели, да го изцериш от всяка болест и от всяка немощ и да отговориш на нейните нужди и нейните проблеми, защото ето тя се обесърчава за това, че не вижда да се променя нещо в живота й. Но нека да чуе свидетелството на брат Пантелей, че и при него е било така, но нещата са се подредили. Алилуя. И те молим и за Тончо да разрешиш проблемите му. Той се е нагърбил с много ангажименти и се объркал. Молим и те за това момче Андрей, за пълно изцеление след операцията от злокачествен тумор. Господи, цери го, смили се за него, прости греховете му и бъди милостив. Молим и те, Господи, за този млад човек, който е вързан от дух на алкохол и не желая нито да се храни и не иска да живее. Ние те молим и да го докоснеш, да го развърш, той е демон на алкохолизъм, да го освободиш от това робство на алкохола. И той да бъде изцерен за твоя слава, както чуваме за тия младежи, които Кюстен Дил от правец си ги освободил. Помилвай и него. Смили се, Господи, за Андрей, който е опериран от рак на дебелото черво. Смили се за Вили,
който е изцерен от рак от Тебе, Господи, и лекарите казват, че няма никакви остатъци и никакви, но те моля да го защитиш, защото е младо момче, съблазните са много около него, да го държиш близко до себе си. Благослови брат му Майкъл на 22 години и му подари покаяние, като вижда какво става с брат му Вили, да се замисли, да се вразуми. Молим те за Антонина и Атанас от Варна, за Рожба. Благослови ги с детенце. Молим те за Габриела, 19 годишна, за покаяние и вразумяване. Молим те за освобождението на Бойка от тия нечестиви и натрапчиви мисли. Молим те за Таню, помогни му да си намери съпруга. Молим те за сестра Иванка и цари очите и стомаха и да престанат болките и дай спокоен сън. Милост за Ради, Господи, провисли и за него. Милост за Русянка, Господи, и цари черния дроб. Освободи от стреса, който има. Ти си наистина утешителят и ти знаеш как да я утешиш. И ако волята ти, отдай сън, Господи, откровение, че нейният съпруг е при Тебе, той е бивш свещеник и каквото е съгрешил, вярвам, че му прощаваш, защото мина през страшни мъки. Да, молим те и за сестра и Русянка, която също има проблеми, и цария и помилва я. Господи, докосни пръстите на краката на брат Станко и цари го. Амин. Молим те, Господи, да откриеш, ако е волята ти, души святи в името на Исус, водителство за лекарството, което той и неговата 10 годишна дъщеричка взимат с този протеин С. Моля те да ги помилваш и да ги благословиш. Алилуя. Сега благослови този брат, Господи, който има проблеми с ставите и костите, артрит. Ние те молим да го водиш до пълно очистване, освобождение и царение. Ние вярваме, че си тук, макар да не те виждаме. Ето, полагам ръце върху ставите и костите му. Амин. Да се изпълни Божието Слово, което излезнало от Твоите уста, Исусе. А повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Амин. Това Слово Божие да дойде върху този човек и да изпълни това, за което той е предназначено. Аз съм от повярвалите и Божието Слово е вярно. Моля те да му дадеш искрено и спасително покаяние. Ако е извършил смъртни грехове, припомни му ги, души святи, за да поиска прошка, за да бъде освободен и царен и да живее здравословен живот. Амин. Молим те сега, благослови Ели, помилва я, благослови брат Димитър и сестра Полина. Амин. Моля те да ги благословиш с това, което те очакват. Амин. Да ги благословиш съвършено здраве за брат Панчо, за Теверушка и Христо. Молим те за брат Антуанет и цари, там където се ударил, и пази го в Германия, за сестра Мария и нейните проблеми, за сестра Теверушка до нея и нейните проблеми, за брат Пладо, за баща му, майка му, брат му, благослови и помигла и тоя дом. Молим те за сестра Йоанна, Господи, разреши големия проблем в нейния живот и смачкай главата на този змей, на този крокодил. Настъпи го и смачкай му главата, който иска да съсипе живота й. Молим те за брат Ясен и за неговия дом, за майка му, за роднините му, води го, пази го, милост за сестра Бойка, малката, моля те за Стоян, освободи го от алкохола.
милост за сестра Цонка, за нейния брат Иван, за нейната сестра. Господи, благослови ги, помилвай ги, моля те, помогни на Иванка. Тя вярва, че й помага, починали е и брат, че й помага майка й. Помогни да разбере, че ти помагаш по молитвите на сестра й и по молитвите на църквите и да се обърне и да се спаси целия им дом. Амин. Молиме те, Господи, за брат Тодо и за неговата дъщеря, помилвай ги за брат Иван и неговия дом. Молиме те за сестра Таня и за нейните синове. Здраве, сили, дълъг живот им дай. Освободи ги от цигари, от алкохол. Молиме те за сестра Теодора, за майка й, за синовете й, за близките им, за родините им, да стане мир и радост и в техния дом. Молиме те за брат Явор и неговия дом. За двете му дъщери имат нужда от освобождение, от дух на никотин, на тютюнопушене, от този порок на алкохолизъм. Развържи ги и так и постеги на свобода. Молиме те за сестрата на брат Иво, също има някакъв проблем, освободи от този порок, да бъде свободна, да бъде здрава. Господи, благослови брат Христо и неговите деца, брат Панчо и неговия дом. Благослови ни всички и помилвени тук, мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи. Ела според обещанието, което нашият Спасител Господ Исус Христос е дал на църквата, че ще помоли Отец и Той ще ни прати Святия Дух. Амин. И ще бъдем изпълнени със сила. Амин. И сега дойди, Святи Душе, изпълни ни със сила отгоре. Амин. Изпълни ни със силата ти, Душе Святи. Дойди сега между нас. И изцелявай и премахвай главоболия. Амин. И изцелявай хранопроводи. Амин. Изцелявай трахеи. Амин. Изцелявай кости и стави. Амин. Изцелявай артрити, амин. Изцелявай колити, гастрити, язви, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове. Алилуя! Изцелявай, Господи, панкреаси, изцелявай генитали, изцелявай простати, изцелявай кожни заболявания. Изцелявай душевни заболявания, стопявай мастити, стопявай ракови, туморни образования. Амин. И сега те молим и за нашият брат Мирослав, който е в Германия. Господи, изцели крака му, изцели най-вече душата му, Господи. Лукавия се е докопал до сърцето и душата му и го измъчва в мислите. Не му дава покой, не му дава сън. Моля те, развържи го. Освободи го това дух на отчаяние, на униние, който го е нападнал. Господи, придай му вяра. Дай му сън. Говори му на сън, нощно видение. Душе святи, молиме те, дяволите се опитват и го заплашват, че ще бъде обесен и унищожен. Ние те молиме да побързаш, да го спасиш, да го избавиш и да му дадеш живот, и то живот в пълнота. Благослови нашите родственици, нашите близки, нашите приятели, нашите врагове и противници. Молим те, благослови страната ни, народа ни, опази България от катастрофални земетресения, катастрофални наводнения и бедствия. Опази България в мир от размирици, от безумието на някои човеци, които заради алчност са готови да продадат душите си. Ние те молиме да благослови църквата в България. Амин. Да настане мир и любов между християните от различните църкви. Амин. Защото това искаш от нас в това Слово Божие, който обича
братята и сестрите, Той пребъдва в Него и Бог пребъдва в Него. И затова те молиме Божията любов да се излее в сърцата на православни, на евангелски християни, на католици. Да се обичаме едни и други, да си помагаме, да се уважаваме. Господи, благослови България. И сега всички заедно желаем да ти се помолим и с молитвата, с която твоя син ти научи да се моли. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свято Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеките и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възнесе на небесата и седи от място на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, живото Божие, който от Отца изхожда и когото се покланяме и го славяме на радост Отца Сина и който е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска църква, изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете за малко. Майко? Не. Първият е Андрей, вторият е Вили. Как? Да, двама са този брак. Вече втория, който беше. Едно купача тиро. А? Като паиси го рисуват, как се рад пача. Паиси. Виждам, спаси, тиро пише нещо. Виждам за този човек. Да. Едно паче в пирон нещо пише. Пише то. Пише. Да, да и се едно па и си пише. Не знам какво. Да. Знаете ли какво означава според мен? Трябва да се опише свидетел. Хората, които са изцарени от рак. Изцарено от рак и идва след 10 години. Вие се молихте, Бог ми изцари, абе, човече, то не е да се една да си опише свидетел, да го чуят хората. Нали, не да седнеш да хвалиш хората, но да прославиш Бога. Защо? Бог иска това. Знаете, нали? Бог ми цари, Исус ми цари. 10 души. От проказа. Колко се върна? Един. И какво каза Исус? Къде са други? Нали 10 се изцелиха? Къде са 9? Къде са
Защо ми дойдоха да кажат? А той е самарянин този. А той е от пламеник самарянин. Той не е. Нали, той е дошъл. Е тия хора, и аз ви казвам, тия хора, които бяха и царени Андрашки, Савка Шипкова, 10 години ще намери време да дойде в църквата или да отиде в друга църква и да кажа Бог ми цари Андрашки. И накрая не съм била болна от рака. И на другия ден рака си върши. Павлина, той е знае. 2 години не намери време да дойде и да каже Бог ми цари от рака. Нали, не намери, да дойде на Бачо Киру, дойде на доктор Лонг, дойде на Болин Реван, да отиде и да каже Бог ми цари от рака. И вместо това, след 2 години разказва битове против Бога. На другия ден, след разказването на битовете, рака се върна и Павлина си бъде. Какво иска Господ? Е това, ще му кажа на Вили, Бог ти цари от рака. Сега напиши си твоето момче, какво беше, как беше, как се разбора, какво става, как катастрофира. Нали? И това нещо, пропусти. Той е лето те и царил от рак, той е мощен да те запази. Той е мощен да те съхрани. Давай на там. Тези, които чакат детенци. Хората, които чакат детенци, да. Виждам отвънка една къща, прозорците виждам. Два прозорица, отвънка е тъмно, вътре свети. Това виждам. Това е добре. Това е добре, че свети вътре. Молят се. За диагнозата, да се даде диагноза за лекарството, а просто ми се припомни, внуши ми се, че брат Ерик Принс има една брошурка, не книжка, Чешенцето с Божието лекарство. Е така заглавено. Да го прочете това. Брат Ерик, как името ти? Пепи. Петър? Пепи. За него виждам една пирамида, 4-2 май, отдолу дъното и нещо черен, като черен шлюк. Шнур? Да, като шнур, като връв. Не електрически, нещо друго. Е, кабел. Нещо като... Абе, е като такова черно. От дъното на пирамидата. Може да е кабел, да има връзка. Да не е корен. Да не имаш връзка с някои от тия пирамидите. Тия пирамиди са гадателите. Пирамидите, старовистите. Пирамидата на долара, да се има около нея, на масоните. Не само сега. Нещо окулто трябва да бъдеш прескал, ще го видиш. Нещо окулто. Да, но си го забрал сега. Това ти някаква книга на Ванга, на Петър Дарухна. Е, имах на Ванга и Скорли. Имаш на Ванга. И е изгори. Изгори. Ами дай Боже всичко да е очистено, но тази пирамида говори нещо окулто. Това е друго учение. Другото учение, това е на източните религии, че човека, масата, това е народа, и като се прероди един път, се качва на едно стъпало. И после, като се прероди 7777 пъти, стига на върха на пирамидата. И от тук от пирамидата, има над пирамидата, е тук едно око, нали? И се получава, когато се е прераждал 7777 пъти, един скок, мисля, че се казваше да ви изглъжа, инкарнация. И оттам той вече става Бог. Ама не има да става. Такова учение нещо за речи и се забърка от поизвестно. Аз и за реинкарнация съм чувал. Да, нямаш къщата за нещо такова учение. Али на Петър Дъров или тия източни религии. Просто от любопитство. Пагети също. За сестра пагети? А, тия. Не вярвам. Какви пагети? И за търсене на вода. Багетите за търсене на вода. Който търси вода? Нямаш някаква пирамида в дома като предмет. Някаква пирамида в дома като предмет. Да, няма никаква пирамида.
Има пирамидална вода. Има някакви пирамиди, продават окултистите, слагаш ги в една. Не. Вода и пиеш тази вода и... Не, не съм взимал пирамид. Къде ще има пирамид? Не съм каква е тази пирамид. Ами не знам, нещо окултно има, дай Боже Господа ти. Да те насочи да видиш. Дай Боже. Зато... Ето аз съм ви казал, преди 2-3 месеца Господ ти открива една книга, пише живота на Христос и като отворих, вътре пише против Христос. Живота на Христос от Бога дано антихрист. И тази книга ми седи в къща. Кой да е? Веднага изборих. Сестрата на брат Иво, той е тук. Да. Една дума чувам, изповед. Една дума, изповед. Помирния друг. И когато се моляше за мир и любов между църкви, между брата и сестри, от Бога ли не, от Бога чувам. Няма правда, няма любов. Ами един за правдата, всеки, който пребъдва в него, трябва да върши правда. Ако няма правда, хитруваме и лъжеме, къде е Бога? Така. Моли се с благодарност, че сме привлечени и виждам един хубав венец от цветя. Така да. Ние не се молихме за момчето от Ботевград, обаче аз имам едно видение. Един скелет, укачен на закачалка стойка. Така в кабинетите, където се учи анатомия, има такива скелети, които са укачени на стойка, за да ги гледат студентите и да изучават костите. Такова нещо виждам. За Поли и за Димитър аз им казах, че виждам Поли да бута бяла количка и вътре има бебе, облечено в бели дрешки с бяла шапчица. Дрехите сини ли беха или червени? Всичко е бяло. Цялата количка е бяла, дрехите са бели, шапката е бяла. Всичко е бяло, но така е съвсем така изкрящо бяло, бих казал. Но бебето е изправено вече. Пораснало, не е легнало. Такава като лятна количка повече. И глежда. За Йоанна, за разрешаване на различните проблеми. Значи виждам един крокодил, аз това даже преди да дойда в църквата. Го видях, нали крокодилите плуват и под водата, но този крокодил му се виждат очите над водата. И така се вижда, леко се вижда над водата. Това е в цвета. Тоест, какво трябва? Крокодила е в цвета, езерото, водата е цвета, да е на брега. Ти като си на брега, няма да ти допросва. Но аз се моли, Господ да му смачка главата на крокодила. За този брат, който е с артрит, препоръчвам молитвените псалми. Така ми се дава първия, Господ е пастир мой. Няма да остана в нужда. За дома на брат Явор. Дъщерите? Да. Виждам стар касов апарат. На времето имаше едни апарати, такива, които са едни ръчки, механични. Едни бутони, да, механични, големи, такива, огромни. Е такъв касов апарат виждам. Да. Не знам какво значи касов апарат, на лице дали някакъв оброк пред Бога. Да дадете нещо некъде, искам да ви кажа един пример, но дойдоха от град Елена с едно момиче, 10 годишно, пукат му се ръцете и лекарите казват, не може да помогне, само бабите.
инициатива и прибавите да го бавят, приходите, ние ли мога да помогна. И стана нещо, се даде откровение за някакви пари. И аз ги попитах да не се даде някакво добро. Да, обещахме, че ще дадем 1000 лева за ремонта на православната църква в град Елена. И го казахме това на пастира, а той ви каза, те не са в истината православните, дай тук парите. И дадохме, вика, там парите. И сега, викам, колко пари давам за лекарства? 700 лева на месец дам за лекарства на детето. И нема никакъв резултат. И съберете, викам, 700, това 1000 лева, а ти ги да си покрадат. Поправят там покрива, като сте обещали. И това беше. И минаха години. И точно на памет и Келевски върва там по тратора, едно вече, здравейте! Викам, здрасти, ама не те познава, коя си ти? Ами аз съм Елена от Елена. А, ти да биш там с ръце това, който? Да, сега как си? Трябва да съм, няма проблем. Какво прави София? Студенти. Ето, какво да правите, бе? Ви баща ми събра парите, даде ги там, изпълни си оброка и готово. Разберете, Господ пише в притчи. Неразумен човек дава прибързан оброка. И не си дава сметка, че разгневява Божия ангел. И Божия ангел ще стане така, че ще давате пари и ще ви отиват. Не знам, кажи, говори с Явор, да не би да сте дали някакъв оброк. Ще спре кока-колата, но не съм я спряла. Това може би да е. Тя е обещала. Какво обещава? Да спре да употребява кока-кола. А не можеш, така? Да. Еми, пий нещо друго, бе. Пий там лимонада, кока-кола. Ще почна, да. Не можеш. Не, опитвам се, обаче не съм още... напълно отспрява. Ама дейте да дават такива обещания, бе. Защото като дадеш обещания, дяволът е преследва. Да го нарушиш. Това за дъщеря ми, да... И давайте такива оброци обещания. Това наистина Стария Завет пише. Дай оброк пред Бога и го изпълни, и Бог ще изпълни обещанието си на добро върху теб. Ма дай оброк, ще ти пренеса, Господи, нали, ще ти пренеса акне или жертва нещо и го изпълни. А не го ли изпълниш, следва наказание. Така че с кока-колата, и аз много я си обичам кока-колата, ама сега, като бушах да дигам кръвното, тя е газирана и се отказах от кока-колата. Кока-колата има силно пристрастяване, между другото. Ако не пиеш кока-кола, не ти се пие, обаче като изпиеш една чаша, трябва да изпиеш цялото шише. А това е важно за пред Бога, нали? Това е пристрастяване. Това е като алкохола и като цигарите. Аз съм го изпитал и знам. И затова бягам да рече. Ти казала, че внася им кока-кола в къщата си вече, изпълни го, за да може Бог да благослови думата. Така, изцаряване на различни болести. Значи на времето в пожарните подразделения е имало едни такива камбанки, доколкото си спомням, ама и на пожарните автомобили, такива лъскави като златни. И когато има тревога, бият, звънат. Та сега виждам такава камбанка, която звъни за изцерение на различни болести. Може би това е вид предупреждение към хората, които са предразположени към определени болести, да не правят определени грехове. Така си го обяснявам. Това е мое мнение. За Мирослав. Минава през долината на мрачната сянка, но да не се плаши от зло. Това така ми дойде изведнъж. Да. И за символа на вярата чувам един топовен гърмеж. Първо мислех, че е заря, но е топовен гърмеж.
Айде да се изправим. Когато, когато се молим се за България, да ни запази едно бяло цвете, израсло от черна пръст, такава земя, бяло цвете, не зелено, не е каквото си растение, каквото бяло. 126, че ти няма да, няма да, да имаш вреда. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, амин, с домовете ни, амин, с чудата ви, амин, с църквите му в България, благодаря, и по целия свят, от сега и до века. Амин. Благодаря. До нови срещи.